В деня на родилната помощ специализирана болница по акушерство и гинекология професор доктор Димитър Саматов бе домакин на традиционния ритуал за бабин ден, така нареченото измиване на ръцете. Специален поздрав към своите колеги отправи управителят на лечебното заведение професор доктор Емил Ковачев. За мен бабин ден не е просто дата, а дълбок поклон пред лекари и акушерки, неонатолози, които всеки ден превръщат чудото в реалност и отговорността в истинско призвание. Поздрав към своите колеги отправи старшата акушерка Йорданка Стефанова. Аз ще бъда още по-кратка. Много се каза. Всичко е истина. Искам да честитя празника на всички колеги. Да благодаря също за оказаната чест от ръководството на болницата. Да пожелая преди всичко много здраве на всички, лични успехи и професионални. През 2025 година в специализираната болница във Варна са се родили 1682 бебета, сред които 44 близнаци и един брой тризнаци. От началото на тази година в родилното отделение са проплакали 86 деца, две от които на днешния празник. По време на церемонията от името на Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи бяха наградени 4 медици. Дарина Николова получи отличие в категория протегнати ръце, а призът за иноватор в здравеопазването отиде при Мария Петкова. Наградата в категория Мъдростта на опита бе връчена на Владка Георгиева. Отличие получи най-младият лекар Ивайло Атанасов. Той бе отличен със специален плакет. Поздрав към медиците отправиха учениците от хуманитарна гимназия Константин Преславски в лицето на вокална група Медени звънчета. More ima koda nema, more nema samo laže.